Благодарим ви! Ново пет! Ново пет от нас за вас! И така, още един път благодарим всички, че дойдохте. Рок Академия Троян, благодаря на община Троян, на всички спонсори, на всички хора, които дойдоха тук, всички приятели, наши познати. Много ви благодаря, че уважихте събитието и се надявам винаги да бъдете така отзивчиви за такива хубави неща. Сега, ето го моят приятел Симо. Симо, моля те, приятели, ела тук да продължим нататък както трябва. Айде, аплодисменти за група Ново 5! Браво! Много добре се представиха, аплодисменти. Още веднъж Боян Ненков, китара, Христо Василев, бас-китара, Стефан Тодоров, барабани. Браво, имаше и още едно момче, Боби не може. А така, Пламен Балабанов, аплодисменти за всички тях. Супер сте! До година ново 10 и двойно повече хора на сцената. Няма да се легавам. Супер си! А преди да обявя... Супер, Боби!